Аз съм Деси и това е моето шоу. Днес ще ви покажа няколко супер лесни, бързи прически, които да правите, когато закъснявате за училище. И сега е лято и никой не ходи на училище, но някои ходят на лятни занимания, някои не, някои щуреят, някои лудеят. Тъй, да започваме. За сега. Кое? Тези костюмки, що не ще ги прибра някъде? Така. Връзваме на опашка. Висока. Хоп. Хоп. И ако искате, разрушете, ако искате накадрете с маша, ако имате време. Аз си слагам обикновено тази фибичка. Не там, долу. Хоп. Падна. За втората прическа всичко трябва да си останало така. Значи взимате един друг ластик, по незнайно каква причина е с някакви топчета. Сега ще се опитам да ги махна тия топчета. Аха, сетих. Добре, изрязах топчетата, виждате, че ги няма. И завързвам. Виждате, мисля, че го виждате. Така. Правим дупка. Виждате ли си дупката? Така. Ето. Дупка. Правим дупка. И отдолу даваме с косата и ръката. И прехвърляме. Аз не успях, мисля. Ден. Така, дупката. Така ще убиеш пръстенцата. Па не го от другата страна. Така. Какво стана? Фана го вратата. Вратата го фана. Ами сега. Ау. Дърпай вратата. Сей. Какво стана? На мен не ми стана, милий. Стана ли? Вземи си го. Не. Нищо не стана. Глупаче! Чакай, дедушка ми валя. Хайде готово. Чао! Готово. Дай. Направих го, нали, тате? Тате, направи го, нали? Да, бе. После може да се разплетеш, сега трябва да сложиш да ти отрежи. Напротив. Мога. Ау, виждам се. Тъй! Чакай да си оправя. Това баба фиделка ли беше? Не. Това да не е баба фиданка с овцете. Това да не е баба фиданка с овцете, къде е бе.
Ето са вече прибрани. А какво прави бе? Не, бе. бе, май пробива горе на работа къщата. Тъй. И след малко е третата печка. Здравейте! И отново слагате печето. Така. Тази прическа може да е малко по-сложно. Тъй. Да видим. Как фалиш? Започвам с други ластичи. Захващаме един голям кичур коса. Така. То се прави колкото искате, колкото ви е дълга косата, но аз ще го направя само 2 пъти това, което ще правя. И ох! Това боли! Куба се! Не се смей! Тъй. Така. Пащам... Не, но ходим надолу, що баба Меца е там. Баба Меца е там, нема ходим на там. Пащам... Маня, виж водата. Е са. Става късно вече. Ей сега една минутка. Не, но там не е баба Меца. Не, избърках. Трябваше да го опила. Както е така. И се вървата косата. Ниско пак. Ниско пак. Ево, какво режеш, ево? Добре, а ти изложи една закачка. Да минеш през дом там, утре да дадем кола. Че стоиш. И у гаража, като влезнеш, нека да дадеш по средата. Да става малко напръгано това. Ето. Да видиш, има Ето, едно ето. по-тихи добри Честка. Ето. Там на водата. Дедо, яко е, нали? Станало е, нали? Дедо. Станало е, нали? Екстра е. Екстра, на мен ми харесва. И пак слагате, ако искате щипка, ако ви е дълъг бетона, слагате щипка. Ох. Виж такъв ми е дълъг бетон. И кай се обрезал. Браво. Така. Това е страхотно. Ева бе да си цуне кокона. Сега идвам. Успя. Тук има ли вода? Искаш водичка ли? Чакайте малко. Хора. Стрях за да пия вода. Така. Тъй. Сега. Мога да ви покажа на друга. Или направо да ви казвам бейбей. Направо. Няма да ви показвам една друга. Само 2, 3, май показах 3. Не помня. Не помня колко показах. 3 ли показах прически? 3 показах, нали? Показах 3 прически. Не помня. 2 ли бега, 3 ли 3. Тези 3 прически мисля, че са достатъчни. И давайте нови идеи за нов клип. И приключваме. какво да кажа друго? Бай-бай!